Радиотеатър за деца. Здравей, миличко. Ти ли ме повика? Молих се. Вълшебното да пребори тъмното. Знаеш ли коя съм аз? Аз съм вълшебницата, която разказва приказки и побеждава тъмнините с вълшебства, защото съм сигурна, че всички обичат приказките, а моите са също така вълшебни като мен. Какво значи вълшебни приказки? Нали те винаги са вълшебни? Има всякакви приказки, мило дете. Страшни и весели, забавни, поучителни. А моите са вълшебни, защото носят доброта и нежност, даряват децата с красота и радост. Твоето желание ме повика, дете. Сега, искаш ли да ти разкажа приказката за трите котки предачки? Да. Имате ли котета? Имам една цапка лапка. Много е добричка и смешна. Обичам я. Щом се гушне в теб и започва да преде, нали? Да. Чуваш ли? Това е песента на трите котки предачки. Трите предачки. Старинна бретонска приказка. В самите покрайнини на дълбоката гора се простира безкраен пясъчен бряг. Птиците прелитат над безбрежната морска шир и пак се връщат, като че искат да чуят още веднъж приказната история, която се случи по тия места. Сега ще я научиш и ти. Един крал и една кралица от дълги години много искаха да си имат детенце. Мечтаяха за дъщеричка. Вълните и годините идваха и си отиваха, цветята повяхваха, изворите пресъхваха, гадателите се объркваха. А малката принцеса все не идваше да донесе радост в крайморското кралство. Ах, колко прекрасен щеше да бъде двореца, ако малките крачета на моята дъщеричка тичаха по мраморните стълби. Колко синьо щеше да е морето, което би целувало нейните пръщчета. Колко лек и гальовен щеше да бъде вятърът, който си играе с нейните кадрици. О, дали някога ще ме застигне тази радост да пеем заедно с моето момиченце и да надпяваме птиците. Ала един ден съдбата най-сетне реши да задоволи страстния копнеж на кралицата по свидна рожба. Този мелодичен камбанен звън? Да. Чуваш ли, миличко? Да. Кой се радва така, госпожа вълшебница? В празничното утро камбаните бият в чест на току-що роденото кралско дете. Най-после, кралицата си има дете. Честито на кралицата. Какво е детенцето, госпожа вълшебница? Момиченце, миличко. Кралицата е много щастлива, защото отдавна мечтае за малка принцеса. А радостта на краля с думи не може да се опише. Да, но... Какво има вълшебница? На времето аз предсказах на кралицата, че ще има рожба, принцеса, надарена с приказна хубост. Но вместо да се радва на моето предсказание, сега кралицата тъжи. Защо? Небето да е на помощ. Ако един ден принцесата реши да се омъжи, в същият миг ще умре. Защо? Как така ще умре? Това не може ли да се промени, мила вълшебница? Магията на това пророчество би могла да се развали, миличко. Но само ако кралицата следва съветите ми.
Трябва да намери три бели котки, които да растат заедно с принцесата. Браво! Това е много лесно! Чакай, чакай, миличко! Има и още. Ваше Величество, като се здобиете с трите бели котки. Три бели котки. Дайте им да си играят с златни топки и кълбета Лен. Златни топки и кълбета Лен. Ако заобичат Лена повече от златото, тогава дъщеря ви може и да избегне злощастната си участ. Но ако златото ги привлича повече от ленените топки, предсказанието ще се сбъдне. Ще се сбъдне. И после какво стана, госпожа вълшебница? Излишно да ти казвам, миличко, че още преди да роди, кралицата започна да търси трите бели котки. А това не е толкова лесно, колкото може би ти се струва. Аз бях там да й помагам. Така ли? Значи тези котки са специални. Много, много специални. Първата котка беше чиста и мека като хермелин. Донесе я дойката на малката принцеса от една област, където всички поляни са обсипани с белоснежни кукичета. И затова я нарекоха Белоснежка. Едва що я пуснаха в детската стая на върха на високата кула и котката се втурна към лененото кълбо, което кралицата беше навила. Ура! Да, да, към лененото кълбо. Втурна се към лененото кълбо. Белоснежка не обърна никакво внимание на 12-те златни топки, изкусно гравирани и инкрустирани с скъпоценни камъчета от прочут майстор златар. Котката си играеше с кълбото без спир, а кралицата приспиваше малката принцеса и припяваше. Спи, детенце, нанина, от сребро и злато има по света. Знай, по-истински съкровища. Нани, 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 нани. Колко сладко спи моето момиченце. Гушнало бялото коте. Скоро. Скоро ще намери и други две бели котки и дано и те като тази, Белоснежка, да предат ленената прежда без въобще да обръщат внимание на златото. Какво стана после, госпожа вълшебница? Намериха ли още две бели котки? Да, желанието на кралицата скоро се сбъдна. Втората бяла котка просто слезе от един кораб. Донесе я непознат пътешественик, дар на кралицата. И тъй като корабът всъщност беше ветроход, нарекохме я морска прохлада. И тя като Белоснежка се заигра с кълбото Лен. Дано никога не се изпълни пророчеството ти, вълшебнице. Дано. Дано. И аз се надявам, мила кралице. Месеци, Белоснежка и морска прохлада играеха на воля из двореца. И ето, че кралицата най-после намери трета бяла котка. Ура! Аз какво нетърпение чакахме. А да знаеш колко беше красива с омайните си зелени очи. Ой, моята котка има прекрасни зелени очи. Толкова шарени и толкова диви. Точно заради очите пък нарекохме последната бяла котка Детелинка. Както предишните две котки, и Детелинка не обърна капчица внимание на топките от злато и скъпоценни камъчета. Точно обратното. Щом се гледа ленаното кълбо, тя скочи отгоре му и започна да го размотава и разбърква с такава радост, че кралицата бързо изтича да донесе още 20 на кълбета.
Трите котки едновременно се хвърлиха върху тях, подскачаха, премятаха се. Започнаха такава лудежка игра, че продължи през целия следобед. А през това време момиченцето се заливаше от смях в люлката си. Минаха години. Кралят и кралицата, обнадеждени и почти успокоени, гледаха как чедото им расте весело и щастливо. А трите бели котки все тъй предпочитаха ленините кълбета пред 12-те златни топки, които се търкаляха под мебелите, и писанките дори не ги поглеждаха. Моята принцеса расте и става все по-хубава. Научих я да пее, да бродира и най-вече да преде. Ах, този чекрък! Белоснежка морска прохлада и детелинка така се забавляват. Трите ми бели котаранки непрестанно се катерят по него, умотават купарината и вълната, обръщат всичко наопаки. Хей, котета! Котета, я по-кротко, по-кротко! От котешките веселби младата принцеса не можеше да се изтъче дори една панделка, камо ли цяла дреха. На 16 години тя беше вече приказна красавица. Писанки, хубавици мои ненагледни, защо не поглеждате моята златна арфа или клавесина ми? Катерете се по тях колкото си искате, ала нека поне мъничко да поработя самичка на чекръка. Не я чуват. Не я чуват. А пък кралицата, щастлива от това, че те упорито не забелязваха 12-те златни топки, беше готова да им даде да си играят с всичкия лен в кралството. Красотата на принцесата, приказно хубавите й портрети, разнасени от пътешествениците на длъж и на шир, започнаха да привличат в двореца принцовете от близки и далечни страни. Ала любовта още не докосваше сърцето на девойката и трите бели котки за крилници все така си играеха и танцуваха около нея. Не щеш ли? Веднъж пристигна един... Аз пристигнах! Толкова красив и обаятелен принц, че младото момиче се влюби. Белоснежке, ако знаеш колко прекрасен е моят принц, няма друг толкова красив и нежен момък на света. А ти, морска прохлада, да знаеш колко добри и нежни са думите му, колко топъл е гласът, с който ги изрича. Мила детелинке, очите му са по-прекрасни и по-зелени от твоите. О, никога не бих могла да ги забравя. Ще обичам този принц до смъртта си. И ако ми поиска ръката, веднага ще стана негова жена. О, добрички мои! Принцът започна често-често да посещава двореца. Всеки път пристигаше с богати и пребогати дарове. Колко чудесни са разходките ми с теб, принцесо! Много ми харесват и... Ти обичаш да ти разказвам за детството си, за баща си и майка си, за любимите си местности и животни. А пък аз обичам да те гледам. Защото говориш простичко, любими мой. Без много думи. Но с онзи порив, който извира направо от сърцето. Години наред жадувах да намеря сродна душа и най-сетне те открих. Прекрасна моя. Ти си моята истинска... Довереница, с теб мога да споделя всичко, което ме вълнува и... Ала той все не произнасяше любовните слова, които принцесата купнееше да чуе. Защо, нали принцът се е влюбил в принцесата? Да, но беше толкова срамежлив, че се страхуваше тя да не му откаже, ако той и предложи да се омъжи за него. Ха, какъв глупчо! Да. Нали? Голям глупчо! Толкова съм тъжна.
И за какво са ми всичките тези накити, гердани и скъпоценности, с които ме обсипва? За какво са ми кадифетата и пишните куприни? От сребро и злато има по света, знай, по истински съкровища. Така се пее в моята детска песничка. Бели писанки, приятелки мои, пълувайте около мен, подскачайте, танцувайте. Вие сте единствената ми утеха. И Белоснежка, морска прохлада и Детелинка продължаваха да умотават чилетата с лен, безразлични към златните топки. Наближи денят, в който принцът трябваше да си замине. Сутринта, като се сбогува с всички, младежът отиде да се види за последен път с принцесата. Мила принцесо, приятелко моя, пожелавам ти безкрайно щастие. Дойде време да се разделим за жалост. Аз никога няма да бъда щастлива, приятелю мой, защото никога няма да се омъжа. Този, когото обичам, ще си замине и ще ме изостави. И никой никога няма да го замени. Никога. Никой. И никога, никога няма да се омъжиш за друг? Не. Освен за мен? Принцесата само кимна. Тогава принцът я хвана за ръка. Ние няма да се разделим. Аз те обичам. Ще станеш моя жена и ще живеем щастливи до края на дните си. О, мили мой, от кога чакам тези думи? На върха на кулата трите котки все така си играеха с ленените чилета. Ала изведнъж Детелинка скочи върху една от 12-те златни топки и започна да я търкаля. Защо? Как така? Белоснежка и морска прохлада последваха примера й. Защо? Нали са знаели, че това е опасно? Котките много обичаха своята стопанка, но я ревнуваха от красивия принц. Страхуваха се да не ги изостави. Ох, и моето коте е такова. Винаги ми се сърди, когато го оставим само и излизам. Какво ще стане сега? 12-те топки започнаха да се блъскат и да звънтят като златни камбанки. Не щеш ли, като по някакво трагично и тайнствено съвпадение, из двореца плъзна още една новина. Принцът безполетян от странна болест и много скоро стана ясно, че нито доктор, нито лекарство могат да го изцерят. Ама как така? Принцесата потъна в дълбоко отчаяние. Горката принцеса! Ех, писанки мои белички, дори не можете да си представите колко ме огорчихте с вашите буйни игри. Защо търкаляте златните топки? Не трябваше да ги докосвате! Не, не, не ви упреквам, но все пак, какво направихте? Трите котки заобиколиха принцесата, като че ли искаха по този начин да изразят нежността си или да й вдъхнат смелостта, от която толкова се нуждаеше. Сега какво да правя, милинки? Какво да сторя, за да спася моя любим? Какво ще правим сега, госпожа вълшебница? Котките се доближиха още по-близо до нея, като че искаха да й кажат... Трябва лек някакъв да намериш. Трябва да се намери някакъв лек. Трябва. Ама те говорят. Моята цапка лапка не говори. Не съм я чувала да говори. Какво ще стане сега? Ненадейно принцесата се усмихна. После внезапно скочи, загърна се с голям тъмен плащ и затича надолу по безкрайните стълби на кулата. Идваше при мен вълшебницата. Ти ще й помогнеш ли? Аз я очаквах, миличко. Навън вилнееше страшна буря. Нещастната принцеса виждаше как светкавиците раздират небето и за да надмогне страха си сред грохота на грамотевиците, започна да си тананика приспивната песничка, която знаеше от своята майка. Много е страшно. Спи, детенце, на Нина. Любовта ще победи все магии на света.
Добре дошла, принцесо, в моята планинска пещера. Ето новото ми предсказание. Нишката, на която се крепи животът на твой любим, почти се е прекъснала. За да се заздрави, съществува един единствен начин. Ако в новогодишната нощ, преди часовникът да е отброил последния 12-ти удар, успееш да ми донесеш 10 000 чилета чист бял лен, изпреден от твоята собствена ръка, принцът ще оживее. Това е жестоко. Как ще се справя? Как ще се справя? Запомни добре. През всичките 27 дни и нощи, които ти остават, чужда ръка не бива да докосва нито чекръка, нито нишката. Много е страшно. Нали трябваше да е вълшебно, а не страшно? А пък то е само страшно. Полузамаяна, с разкъсани от бурята дрехи, смазана от умора и страх, принцесата едва се добра до двореца и веднага изтича в стаята си. Поиска да й донесат чист бял лен. После започна да преде с трескаво нетърпение. Ако някой я беше видял, как облива със сълзи нишката и колко непохватно я пресуква, щеше да заплаче от жал. На разсъмване, когато видя колко малко работа е свършила, разбра, че всичко е загубено и се разрида още по-силно. Тогава трите котки, които се бяха разбудили от шума на чекръка, отново я заобиколиха. Принцесо! Принцесо! Май ми се причуват разни неща. Белоснежке, ти ли рече нещо? Принцесо! Принцесо! И ти, детелинки! И морска прохлада и ти! Вие говорите? Да. Какво искате да ми кажете? Ах, в очите и на трите ви се чете толкова доброта, като че ли искате да ми помогнете? Разбира се, принцесо. Разбира се. Знаеш ли, че докато си играехме с твоя чекра... Докато си играехме? Да. Ние се научихме да предем по-добре. Научихме се? Да, и от най-добрите майсторки-предачки. Най-добрите. Ще приемеш ли помощта ни? О, така ми се иска да не ви откажа, защото до новогодишната нощ няма да успея да изпреда сама 10 000 чилета чист бял лен. Ала вълшебницата каза, че нишката трябва да минава само през моите пръсти. Хайде, хайде, поразмисли малко. Поразмисли. Та ние сме кот. Те, нямаме пръсти. Нямаме. А само лапички, ногти. А само лапички. Остави ни да ти помогнем. Остави ни. Остави ни. Като видя, че няма да свърши толкова много работа за такъв кратък срок, принцесата се съгласи. Ама те, трите котета ще се справят с тази задача, а? Ще видим. Вярно, че и принцесата малко се страхуваше. Как ли Белоснежка, морска прохлада и детелинка ще изпредат чистия бял лен? Въпреки съмненията си, тя настани трите котки на три чекръка в един близък до нейната стая таван. Ако успеете с лапички и ногти да изпредете нишка, която да се хареса на вълшебницата, ще ви подаря всичките си накити. Смятай, че вече си се простила. Души мой, мислите ли, че не виждам как завистливо поглеждате в ковчежето ми с накити? Ваши ще са. Спи, детенце, нянина, гре. Yeah.
През целия ден девойката чуваше тракането на чекръците, които се въртяха с главо замайваща бързина. При вечер, щом на тавана всичко утихна, тя любопитно надзърна да види какво става при чудноватите предачки. И трите котки сладко спяха. А до тях се извисяваше огромна белоснежна купчина, повече от 300 чилета чист, тънко изпреден лен. Ура! Спасени сме! Принцесата се спусна към трите котки и започна да ги прегръща цялата обляна в радостни сълзи. О, сега ни дай храна! Дай храна! Да похапнем! И после донеси още лен. После? Още лен. Лен. И погледни тази нишка. Не е ли достойна за ръката на една принцеса? Погледни достойна принцеса. Да, така е. Никога не съм виждала по-тънка, по-здрава, по-равна, по-чиста нишка. Няма да описвам радостта й, когато на другия ден научи, че през изтеклата нощ състоянието на принца неочаквано и загадъчно се беше подобрило. И така, от ден на ден, колкото повече напредваше работата, толкова той се чувстваше по-добре. Ще оживее! Ура! Най-сетне, в предновогодишното утро, принцесата получи и последното 10 000 чиле. После натовари чистия бял лен на три бели коня, които сама поведе към планинската пещера. Донесла ти ги е на теб? Да. И аз останах много доволна. Казах и, че принцът ще бъде съвсем здрав, на развиделяване и ще посрещне пред вратите на двореца. Ура! И принц е спасен! Ала, преди да си отидеш, мила принцесо, искам да ти дам един съвет. Не забравяй да възнаградиш богато трите котки. Не забравяй! Не забравяй! Та нима мога да забравя! Сега наистина е вълшебно и никак не е страшно. Сватбата беше невиждана и нечувана. Принцесата се закичи само с цветя, а белоснежка, морска прохлада и детелинка царствено се кипреха върху пищни табуретки. Много са добрички. Нагиздени целите са злато и скъпоценни камъни. Толкова са красиви. Към края на пиршеството трите бели котки извиха гърбове и в хор започнаха толкова мелодично да мъркат, че човек можеше да се заблуди и да си помисли, че работят три чекръка. Какво е това? Какво е това? Това е нашата песен. Нашата песен, с която ви поздравяваме. Поздравяваме. И от сега нататък винаги с тази песен ще изразяваме радостта си. Радостта си! Винаги! Песента ще ни остане за спомен от работата. От работата, която свършихме с чекръците. За да бъдете вие щастливи. Щастливи! Песента е много хубава и много нежна. Много са милички. Белоснежка, морска прохлада и детелинка сигурно са имали многобройно потомство. Защото, като се замисли човек, няма котарак, нито пък котка, които да не мъркат или, както е прието да се казва, да не предат, когато искат да покажат радостта си. Благодаря ти за приказката. Сега ще се прибирам, за да гушна моята цапка лапка. Довиждане, вълшебнице! Довиждане, детето ми! До нови срещи! Слушахте трите предачки. Старинна бретонска приказка. Автор на драматизацията Майя Динева. Редактор Яна Добрева. Участваха артистите Веселина Михалкова, Невена Бузукова, Алгара Михалкова, Ива Караманчева, Добриела Попова, Ангелина Славова и Георги Михалков.
В студиото работиха Димитър Василев, Силвия Гочева, Константин Райдовски. Музика Иван Драголов. Режисьор Георги Михалков.